Ще го бъде, хора! Технологията често ме предава, но днес не е този ден. Супер! Така, добре. Готови сме. Добре. Следва подготовка за сцената. Техническа проверка. Какво ми трябваше сега, че забравих? Вземи микрофон. Микрофон? Добре. Добре, супер. Какво друго? Кликър. Кликър, да. Така. Провери дали всички са будни. Будни сте? Топ. Значи сме готови да започваме. Супер. Този микрофон, ако работи, чувате ли ме? Супер. Добре. Има няколко правостоящи. Ако виждате у вас празно място, може ли да вдигнете ръка? Там има празни места за правостоящите. Супер. Добре. Окей. Ще изчакаме хората да се наместят все пак. Да сме гостоприемни. Добре. Сега, окей ли сме? Как е настроението? Готови. Започвам. Няма да се моткам повече, обещавам. Добре, само казвам, ако някой в някакъв момент не ме чува или не вижда, само ми кажете. Не съм свикнала да боравя с микрофон, признавам си. Здравейте всички! Изключително много се радвам да видя колко е пълна тази зала. Наистина, ние мислехме, че сме смели на 28 август да правим събития и си казахме, хората са в халкидики, въобще какво правим. Но виждаме, че това не е така. Благодаря ви изключително много. Аз съм Вероника, част от екипа на Business Map. И искам да стартирам днешната презентация с една история. Имам по-голяма сестра. И когато бяхме малки, любимото ни нещо беше да се караме. И също така обичахме да си правим спагети. И също така обичахме да се караме за начина, по който правим спагети. Хората ще си кажат, че какво толкова сложно има. Слагаш една тенджера с вода, слагаш спагетите в водата, готвиш, чакаш, хапваш. Нали? Разбира се, ние намерихме начин да имаме разногласия за това, защото ги приготвихме по различен начин. Сега аз лично смятах, че съм експерт. Ето сега ще ви покажа, това е истинска снимка, майка ми е правила и изтеглиха от семейния албум. Факт. Аз правих спагетите като нормален човек. Изчакам водата да заври, слагам спагетите във водата и после изчаквам 8 до 12 минути и хапвам. Но сестра ми имаше съвсем друг начин. Тя слагаше спагетите в студена вода и после включваше котлона и изчакваше да се сготвят. Моите спагети, не че има по-добър или по-лош начин, въпреки че със сигурност му беше по-добър, да сготвиш спагети, но моите спагети ставаха алденте, перфектни, а нейните ставаха гадни. Но защо се сетих за този пример? Днес ще си говорим не за спагети, а за процеси. Малко и за спагети, но това ще видите по-нататък. Сготвянето на спагети е доста лесен процес. И дори и там разлика в една стъпка може да промени крайния ни резултат. И когато говорим за две лапета, които си правят вечеря вкъщи, няма значение дали крайният продукт е консистентен, дали качеството е едно и също всеки път. Но когато говорим за бизнесът, тогава качеството на нашите крайни продукти означава провал или прогрес на нашата компания. Моят живот не следва процеси, е казал абсолютно никой. Факт е, че процесите са навсякъде около нас. Всичко, което правим, дали в личен план или в бизнес план, всичко следва някакъв вид процес. Ето, както видяхте, моята подготовка да изляза на тази сцена следва някакъв вид процес. След около 10 дена ще се омъжвам. Планирането на тази сватба си беше процес, да ви кажа, и то тежък. Но има и други така по-стандартни неща, като начина, по който се приготвяме сутрин за работа или начина, по който перем дрехите си дори. И една малка грешчица и резултатът е тотално различен. Ето сега ще ви покажа един пример. Има причина защо първо мием зъбите си сутрин и после се приготвяме да отидем на работа. Това случвало ли ви се някога? Защото на мен със сигурност. Добре, ето имаме ръка вдигната. А пък ако някой може да ми каже този джентълмен, коя стъпка от процеса е пропуснал,
Така. Мъже, това е сортиране, да ви кажа. Пропускаме, да. Можем да разбърникаме реда на стъпките, последователността, можем да пропуснем някоя стъпка и това касае нашите резултати. Факт е, че управлението на бизнес процесите влияе на успеваемостта, боже, това е трудна дума, на нашите проекти. Като различни проучвания показват, че има до 70% влияние. И тук е момент, в който искам да ви попитам, колко от вас следват някакъв вид процес, за да свършат работата си? В общи линии всички. Добре, а колко от вас управляват конкретни процеси? Пак доста. Има логика защо сте тук, да. Супер. Значи, може да свалим вече ръцете, споко. Знам, че всички тук имате различни професии, работите в компании, които правят различни продукти, услуги и така нататък. Но има нещо общо между нас и това е, че ние осъзнаваме колко е важно да управляваме процесите си ефективно. И за това ще говорим и днес. Затова сме тук всички, затова тази зала прелива от хора. Нещо, което наистина беше приятна изненада за нас. И бих казала, че повечето компании осъзнават нуждата от това да има дефиниран процес. Това е една така визуална репрезентация, но средно различни проучвания показват, че над 70% от компаниите по света имат дефинирани процеси. Тоест, онези дълги Word-овски, PDF-ски файлове, които са накачулени в някаква папка, които ни казват, че трябва да следваш стъпка 1, 2, 3, 4, 5, за да постигнеш еди си какво. Но интересният факт е, че въпреки, че почти всеки бизнес има дефиниран процес, много малка част от тях, около 4%, според учените, управляват процесите. Което е интересно. Нашите резултати в бизнеса са отражение на качеството на нашите процеси. И ако процес може да бъде подобрен, винаги има по-добър начин, което е много добра новина, защото ако има как да подобрим процесите си, следва, че винаги има как да подобрим резултатите си. Но това се случва чрез управление на процеса. И сега стигам до ключовия момент, където отново ще ви попитам. Според вас каква е разликата между това да управляваме и това да дефинираме процесите, с които работим? Някоя смела душа. Няма грешен отговор, да? Ще можем да ги подобряваме. Ще ги следиме. Да, ако ги... Супер, ако ги управляваме, можем да ги подобряваме. Абсолютна истина. Някой друг? Няма грешен отговор, да? Преди да ги управляваме, трябва да ги дефинираме. Точно така, последователност. Първо ги дефинираме, после ги управляваме. Много добър отговор. Трети човек? Иначе ще щупите ритъм. Да измерваме, точно така. Валидни отговори. Ако трябва да сумирам ключовото нещо, което различава компания, която управлява процесите си от компания, която просто ги дефинира и спира до там, ще оставя маската да ви покажа. Пари. Всеки бизнес има цел да върши някаква работа, но с цел някакъв вид доходност. Ако ви кажа, че има компания, която е позната на абсолютно всички тук, мисля, горе-долу, която е пропуснала една стъпка в процеса и това е коствало 20 милиарда долара, може и да не ми повярвате, но това си е абсолютната истина. Става въпрос за момента, в който Boeing 737 е заземен за винаги, за жалост поради доста лоша причина. През 2018 и 2019 година се случват две катастрофи, които убиват 346 души. Причината за катастрофите е софтуерна грешка. Има някакъв сенсор, който трябва да направи нещо, което този сенсор не е направил. И част от проблема е, че сертификационният процес не е протекал както трябва и липсата на управление на тези процеси, които е трябвало да направят всичко по-лесно, по-евтино, по-бързо и така нататък, липсата на управление е позволила да се случи такава грешка. Тоест виждаме, че когато управлението не е на лице, не е ефективно, това може да коства не само милиарди долари, може да коства и човешки животи, според индустрията, в която сме и ние. Добре, да речем, че вие сте, казах, че ще има повече спагети в тази презентация, да речем, че сме собственици на ресторант.
Съответно, как приготвяме този ресторант, между другото, е италиански и сервира всякакви пасти, спагети, всичко. Всички готвачи в ресторанта имат рецепта. Те знаят, че трябва да направят това и това, за да сготвят спагетите. И съответно собствениците на ресторанта смятат, че стига рецептите да са на лице и готвачите да ги следват, трябва да имаме консистентност и в общи линии да се движим по пътя, по който искаме да се движим, клиентите доволни, всички доволни. И това, за жалост, е асумцията на повечето компании, че когато дефинираме, когато имаме рецепта за своите процеси, всичко ще бъде наред. Но уви, тази асумпция е грешна. Защото рецептата сама по себе си няма да отговори на ключови въпроси, които засягат качеството, времето, което ни отнема и цената на процесите в компанията. Тоест няма как да знаем, имайки само рецептата, как ще подсигурим, че спагетите са сготвени качествено и по еднакъв начин всеки път от всеки готвач. Как ще знаем колко пъти тези спагети са върнати от клиенти, колко време чакат тези клиенти да ги получат и колко ни коства това на компанията. Колко чакат тези гладни хора в ресторанта. Също, кои готвачи правят повече грешки и какъв тип грешки се случват повече от други. Сега, разбира се, това е просто метафора, но може да го прехвърлите и в бизнес контекст. За да имаме отговори на тези въпроси, трябва всеки процес в компанията да бъде ясен, трябва да бъде проследим и трябва да бъде измерим. Защото да управляваш процеса означава, че когато нещо се обърка, ти можеш да се върнеш назад и да видиш къде и защо се е объркало и следователно, както един джентълмен отзад каза, можем да направим някакво подобрение, за да имаме по-добри резултати в крайна сметка. Но липсва едно ключово парченце. Ние говорим с много компании по цял свят. И виждаме едно нещо, което се повтаря отново и отново и на първи прочит е супер очевадно, но липсва. Някой има ли идея какво е това липсващо парченце? Нещо, което ни трябва, за да можем да управляваме процесите си. Информация, следена с софтуер. Да, тези неща бих казала са свързани, бих ги сумирала в едно нещо и това е именно това да имаме данни за своите процеси. Защото ние може да кажем, да, ще ги управляваме, но как? Как се управляват? И факт е, че много компании нямат нужните данни. И сега ще ви покажа няколко примери какво точно имам предвид. Гадно ли се чува този микрофон? Чувам едно такова добре. Казах ви, че не съм много опитна в използването на микрофони. Така, сега едно бързо упражнение. Вдигнете ръка, ако следното важи за вас. Вдигнете ръка, ако можете да кажете, че в вашата компания, в вашите екипи знаете кой върху какво работи и какъв е прогресът на работата в реално време, което означава, че не чакате за някакъв QBR на всеки 3 месеца или за седмична среща. Добре, добре. Това са 30% грубо. Добре, задържате си ръцете вдигнати горе. Държите ги горе. Още един въпрос. Ако това е вярно за вас, оставете ръката си вдигната. Ако до сега не я бяхте вдигнали, вдигнете я сега. Вдигнете, ако знаете къде работата е в застой, защо и колко време ви коства този застой. Да. Моля колегите от BusinessMap да си свалят ръцете, защото това си е читинг. Добре, по-малко. Сега ако се огледате, нямаме чак толкова много вдигнати ръце. Със сигурност в момента има по-малко вдигнати ръце. Супер, ти си супер. Виждам ръката горе. Браво! Със сигурност в момента има по-малко вдигнати ръце, отколкото когато попитах колко от вас управляват процеси. И тук се получава разминаването, че може би до някаква степен или нямаме наличните софтуерни решения, както казахте вие, или има някаква друга причина ние да нямаме данните, които са ни нужни, за да може да се каже, че ние управляваме и съответно подобряваме и еволюираме процесите си. Между другото, благодаря ви, че бяхте искрени в отговорите си, защото щеше да стане супер неловко, ако всички бяхте вдигнали ръце и тогава просто ще да си ходя. Така, нашият опит показва, че ето това, което виждаме тук, това е реален документ, между другото, нарочно съм го направил по-мътен. Това е реален документ от компания, която ни каза, ние имаме процеси. Супер! Това е един PDF файл, в който всеки човек, който има цялото желание на света, може да влезе и да прочете.
и може да чете, и да чете, и да чете. Тези файлове са стотици страници за всички възможни процеси, които се случват. HR обикновено ги държи някъде там. И това е страхотно. Нека да имаме дефинирани процеси, това е супер, но защо спираме до тук? Следващата ключова стъпка, след като ги дефинираме, защото, както вие казахте, първо едното, после другото. След като ги дефинираме, това, което ние препоръчваме, е да ги визуализираме. Съответно, когато имаме, за жалост не се вижда толкова добре с прожектора, но всяка стъпка тук, всяка колонка, т.е. е различна стъпка от нашия процес и различен тип и всичко в синьо е работа, която още не сме започнали, всичко в оранжево е работата, която вършим и в зелено съответно е приключилата работа. Сега това е Kanban board, не е нужно това да бъде със сигурност вашият начин на визуализация, но важно да визуализирате по някакъв начин, за да имате проследимост или проследяемост. Това го обсъждахме по-рано с екипа преди да дойдете, никой не знае как се казва правилно, да речем проследимост. Но интересно е, че човешкият мозък приема визуалната информация 60 000 пъти по-бързо от информация под форма на текст. Тоест, за да може нещо да ни стане кристално ясно, ние трябва да можем да го видим. И друго интересно нещо, което често чуваме от компаниите е, че има някаква инициатива да се внедри нов процес, обаче тя се проваля, защото няма buy-in от хората на ниво екип. Тоест, внедрява се процеса, супер, сега ще правим нещата така, ще получим тези подобрения и така нататък. Обаче хората не искат да го правят. Затова е много важно да визуализираме и да ги включваме в процеса, в дискусията, когато изграждаме процесите, за да може те да разберат каква е ползата не само за компанията, но и ползата за тях самите. И съответно да не саботират волно или неволно това, което се опитваме да постигнем. Нещо друго интересно, което се чува при визуализация, е, че визуализираме перфектния сценарий. Нали, повечето от нас знаят, че по пътя на изпълнение на дадена задача има така нагоре-надолу, но в общи линии очакваме един прав път. Но всъщност това, което се получава е, че се получава едно криволичене, едни изходи, които пропускаме, рязки завои и така нататък. И за да можем да се справим с тези обрати, ни трябва политика. Извинявам се, не такава политика, не. Политики за управление на процеса. И сега ще ви покажа един пример. Ето тук имаме, паузирам за момент, нека да си представим, че сме част от една много иновативна компания, която иска да направи нов телефон и да го изкара на пазара. И този телефон ще е толкова невероятен и всички толкова много ще искат да го имат, ще е толкова горещ продукт, че сме решили да го кръстим лава. И започваме, решили сме, добре, минаваме на дизайна на този продукт, като първо имаме фаза проучване, какви са конкурентите, какви подобни продукти съществуват на пазара. После правим някакъв вид прототип. Добре, няма проблем. След това минаваме на фаза тест. Сега тук излиза нещо интересно. Това, което виждаме в сивият прозорец, са политиките за управление на този процес, които конкретно ни казват какво трябва да се случи, за да считаме този процес за завършен и да бъдем готови да препратим или да пратим щафетата на продъкшън екипа. Трябва да знаем какви са тези критерии. В случаят критериите са, че трябва да интервюраме не една, а две групи от потенциални потребители и след тези интервюта трябва да съберем обратната им връзка и да я имплементираме в дизайна, за да сме сигурни, че нашия нов телефон ще бъде супер популярен. Нека видим какво се случва. Добре, интервюраме група 1. Ето тук ще се види. Така, група 1, интервю завършено, група 2, интервю завършено. И сега ни остава само една последна стъпка, да включим тяхната обратна връзка в дизайна. Обаче, плот твист. Главата на дизайн екипа отиде в един много кофти италиански ресторант и яде кофти паста и сега има хранително отравяне. И за жалост ще трябва да отсъства от работа, обаче крайният срок на нашия дизайн е 30 август. Съответно, се включва следващия човек от дизайн екипа
който трябва да поеме щафетата и трябва да е наясно какво се случи последно, за да може да продължи процеса напред. И тук е много вероятно да се пропусне някоя стъпка. Нека видим. За щастие ние имаме система, която няма да позволи обратната връзка да бъде пропусната като стъпка. Системата ще ни даде грешка. Затова, когато вече сме добавили обратната връзка към дизайна, сме готови да минем да предадем към екип продъкшн. Две ключови неща. Тук имаме политики за управление, конкретно политики за завършеност на тази тестинг стъпка и имаме съответни критерии, които трябва да бъдат задоволени със сигурност, за да можем да подминем опцията за човешка грешка или мискомуникация. И самолета да не падне. И самолета да не падне, точно така. Сега тази история беше полуистина, полуизмислена. Истината е, че този телефон съществува през 2010 година, точно когато BlackBerry-тата бяха супер популярни и всички използваха някакъв вид QWERTY телефон, да пишат бързо. Те имаха тази идея. Някаква си там компания. Като цяло телефона изглежда окей, малко прилича на BlackBerry и всичко точно. Обаче, ако разгледаме малко по-отблизо, виждаме, че клавиатурата на този телефон е подредена по азбучен ред. Тоест, за да можем да използваме този телефон, ние трябва да се отучим от начина, по който досега сме боравили с телефони и трябва да научим тотално нов начин. Няма да сте шокирани да знаете, че този продукт така и не е успял да излезе на пазара. За жалост, хората, които са го произвели, не са вкарали обратната връзка от интервютата, не са чули тази презентация на време и предполагам са изгубили доста време и доста пари. Как знаем дали управляваме процесите си ефективно? Често чуваме, че компаниите изпитват повтарящи се грешки, т.е. грешки, които са се случили, не се поправят, може би защото не се знае откъде идват. Дублиране на усилия. Човек от един екип може би е направил нещо, човек от друг екип е направил същото нещо, защото липсва комуникация. Любимите ни срещи, имейли и после срещи за срещите. Също виждаме дефекти в продукта, изпуснати срокове, клиентите много обичат изпуснати срокове и непостоянство в качеството на нашите продукти. И за да можем да предотвратим този вид проблеми, ние предлагаме следните политики, които обикновено работят доста добре, за да предотвратят поне по-голямата част от тях. Тук става въпрос за политика за стартиране на работа. Например, какво трябва да се случи, кои критерии трябва да бъдат задоволени, за да знаем, че можем да стартираме работа по даден проект, инициатива и така нататък. Това, което видяхте в примера преди малко. Каква е дефиницията на завършеност? Мога да ви гарантирам, че почти в общи линии компанията, с които си говорим, ние нямат такъв тип политика. Тя е изключително ценна, защото как ще предадем щафетата на следващия екип? Как ще знаем, че сме приключили и не сме изтървали нещо? Ескалиране. Какво правим, ако клиента върне нашият продукт и каже, тук има грешка? И приоритизиране. Какво правим, ако 3 клиента върнат продукта, който сме им предоставили? На база на какви критерии приоритизираме на кой да обърнем внимание първо? Блокиране и отблокиране. Тоест, когато работата е в някакъв вид застой, някакъв вид стопер, кога блокираме и кога отблокираме работа и съответното прехвърляне на щафетата. Дали е от хора в един екип, дали е между различни екипи. Нека да се върнем обратно на тези така ценни данни. Ще ви дам една от наш личен опит. Това, което виждаме често, когато питаме компаниите как се справяте, когато работният процес е прекъснат. Как успявате да менежирате това? Може да е прекъснат по уважителни причини, някой е болен, смяна на приоритет, нещо, което е извън контрола на компанията. Може клиентът да е поднесъл нещо неочаквано. Scrum екипите наричат този вид застой, impediment, Kanban екипите го наричат блокър, други екипи го наричат issues, няма значение. Въпросът е, че работата е спряла поради някаква причина и започва да се акумулира време. И често отговорът от компаниите е нещо от сорта на щом работата продължава, нищо, че тук е спряла, вниманието на нашите екипи ще бъде прехвърлено на друго място, никой не стои с кръстени ръце, така че не губим продуктивност. Обаче, ако питате вашия крайен клиент, едва ли ще бъде на същото мнение или човек е отговорен за проекта и предвижването му.
Така че е важно да знаем защо, как и какво ни коства забавянето. И това, което обичаме да показваме и виждаме, че доста се харесват много компании, е ето тези метрики. Това, което виждаме тук, се нарича Blocker Heat Map. Няма значение като цяло как се нарича. В общи линии това, което виждаме най-отляво, са различните причини, които даден екип е идентифицирал като причини работата да спира. Лявата колонка е колко време сме изгубили, чакайки дадената стъпка от процеса, дадената задача да бъде отблокирана, а дясната колонка е колко пъти сме се борили с този проблем. Съответно, това е в някаква единица време, да речем в рамките на една година, а блок тайм е изчислено в месеци. Сега, предполагам, всички виждат две големи червени петна, така да се каже, на тази графика. Виждаме първо, ето тук, 59. Това означава, че 59 пъти сме имали някакъв проблем с валидацията, а пък от тази страна виждаме, че сме изгубили над 4 месеца и половина заради нужда от помощ, може би от друг екип или нещо такова. Съответно, ако става въпрос за един мениджър, разбира се, че когато е чул, че нещо е проблем 59 пъти, ако трябва да отделя своето време и внимание и ресурси върху поправянето на грешката, той ще се фокусира върху това, за което му мрънкат най-често. Това, което е най-голям проблем, това, което се борите, пожарите, които се борите да потушавате най-често. Но реално виждаме, че това е отнело 2 месеца на компанията. А има един невидим блокър, който се случва два пъти. Лесно може да се забрави, да се подмине, но метриката ни показва, че сме изгубили над 2 пъти повече време. Около 4 месеца и половина заради този блокър тук. И без данни, мениджърът ще вземе решение базирано на интуиция, базирано на памет. Когато имаме данни, решенията ни са информирани и можем да фокусираме ресурсите си и да приоритизираме проблемите или предизвикателствата, които ще имат най-голям импакт на български, на нашите крайни резултати. Точно така. В обобщение, трябва ни визуализация, за да имаме яснота, подкрепа, проследимост на процеса. Трябват ни политики, за да можем да управляваме тези процеси, да могат екипите ни да са автономни, а не непрекъснато да се чудят какво се случва. Ефективност, качество и също ни трябват данни, за да можем да имаме това непрекъснато подобрение, което търсим. Ако трябва да запомните 3 неща от тази презентация, нека едното бъде, че не можем да управляваме това, което не виждаме, не можем да подобрим това, което не можем да измерим и, разбира се, спагетите се слагат във вряла вода. Каня ви да сканирате този QR код, който ще ви даде възможност да получите безплатен билет за конференцията, за която споменахме по-рано в откриването на днешната презентация. Също така да дадете оценка на днешното събитие и... Имаше още нещо? Имаше ли още нещо? Победителя на безплатния билет ще бъде, да. Ако вече имат билет, могат да го подарят, предполагам, хората, точно така. Тоест трябва да останете да пиете поне по 1-2 бири. Да. В някакъв момент някой ще ви каже кой е победителя. Точно така. Да, точно така. И тук лек трик. Никой обикновено не попълва обратна връзка, затова ако искате да спечелите билет, попълнете обратна връзка. Точно така. Защото ни трябват данни, хора. Да. Добре, приветстваме всякакви въпроси, ако някой има такива, със сигурност. Първо едни добри аплодисменти за... Благодаря ви. Ако трябва да съм напълно откровена, доста се борих със себе си, защото една част от мен искаше да ви залее с информация за различните видове данни, метрики, как могат да ви помогнат и така нататък, но тогава рискувах да създам една пълна обърквация и тази презентация да бъде 3 часа. Но това, което искам да знаете е, че винаги може да намерите такъв тип
помощ и ако искате да знаете повече, аз и колегите ми от BusinessMap, доста от тях са тук днес, с удоволствие ще си поговорим с вас, ще разгледаме и ще ви дадем съвет какво може да направите, дори да не използвате нашият софтуер, какво може да направите за подобрите вашите процеси, така че много ще се радваме да се чуем с вас, да се свържем в LinkedIn и така нататък. Важното е, че ако е процес, може да бъде подобрен. Благодаря. Имаме ли въпроси, коментари към Вероника? Един въпрос. По-грамогласното чувам. Да, предполагам, че тези всичките неща, които презентирахте, биват изпълнени от вашия софтуер. Тези и още много, да. Да. И в един слайд казахте, или имаше точката ескалиране. По какъв начин се ескалира в софтуера, когато има някакъв проблем? Това е много добър въпрос. До някъде става въпрос за приоритизиране. В случая това, което имах предвид в слайда, беше когато, примерно, клиент ескалира приоритета на даден проект или нещо се случва, така че ние трябва да променим, да експедайтваме, или как да кажа на български, нещо ми се губят думите, но трябва да приоритизираме нещо над нещо друго. И е важно да имаме начин да го направим. Т.е. да не може всеки на собствен прочит, своеволно да решава, че добре, понеже някой го е поискал, сега ще приоритизирам и съответно спирам да работя върху всичко, върху което работих до сега и започвам върху нещо друго. Имаше един слайд, който да видим дали ще мога да изкарам, който показва, само секунда, момент, може би ето тук, малко не се вижда много добре, но ето тук може да видим, ето тук имаме това, което ние препоръчваме, поне конкретно за хора, които използват нашия софтуер. Може би може и в друг да се направи, но там сигурно не съм експерт. Но да речем, че тук се движи работата ни както си е, нали? Всичко нормално, business as usual. Когато имаме нещо, което изведнъж става приоритетно и трябва да се експедайтва, разбира се, винаги се стремим това да са минимален брой задачи, deliverables и така нататък, защото всичко е expedited, тогава нищо не е expedited, но ние разделяме своя работен процес на различни ленти, така да се каже, и всичко, което е тук, е expedited. Тоест, екипа, пак залагаме на визуализацията, екипа винаги знае дали чрез позицията на визуалния борд или цветово, или с някаква иконка, стикер, таг, няма значение. Екипа винаги знае кои са най-приоритетните задачи, върху които работим в момента над всички останали. И докато те не се свършат, реално няма да погледнем останалите, защото сме казали, че това на база политиките ни за управление на този процес, това е най-важно в момента и е най-критично. Мога ли ти дам един пример? Ескалиране, най-грубо аз го разбирам като някой да пие червената лампа, че има някакъв голям проблем и нещо трябва да се направи екстраординари. Повечето екипи, които аз съм виждал и съм работил, или не се знае какво точно трябва как точно се ескалира, или се знае много веки. Примерно слагаме нещо в колона Хикс. Обаче каква е реалната политика? Защото това, което спомена Вероника, в един момент почва да се ескалират наведнъж примерно 10 неща по някаква причина. И какво се случва? Вие като ескалирате 10 неща, цяло нищо не сте ескалирали, защото всичките 10 трябва някои закони, вие сте общо примерно 5 човека. Така че, нямайки политика за ескалиране и така нататък, просто стрелате в краката и правите тия проблеми, за които се говори по-рано. И в случая този тул или друг тул или наличието на политика и нещо, което ви помага да спазвате тази политика, в случая за ескалиране, ще ви помогне. Има политика, когато преглас. Възможно е да има политика, която да има приоритет над всички останали, които са за подлагане на автономност. Имам предвид брейк-клас политика. Тоест, някой пие червената лампа и в един момент имаме изключително приоритетна задача, която трябва да спре абсолютно всичко. И те просто се вземат с оправянето на това нещо. По-скоро въпросът ми е, може ли това нещо автономно да се случи и на какви параметри, какви метрики могат да бъдат заложени за това нещо автономно да се случи, ако стейкхолдерите просто няма или е time sensitive? Да.
Това също е изключително добър въпрос. Когато говорим за автономност, зависи на какво ниво говорим. На екипно ниво е едно, на мениджър ниво е друго, нали, вече мениджър нивата могат да са множество. Това, което ние препоръчваме е да се прави приоритизация на база cost of delay. Тоест, колко ще струва на компанията, ако това се забави, в сравнение ако това се забави. Защото и двете са спешни, и двете трябваше да се случат вчера, но едното ще струва на компанията 1 милион, а другото ще ни струва 250 хиляди. И на база на това, но ние не можем реалистично да очакваме, че хората на екипно ниво ще могат да направят тези приоритети. И това вече тук има едни други аналитики, които сега не съм ви показвала, но има други начини да измерим какъв е капацитета на системата, т.е. не на даден човек, капацитета на цялата система и да определим какво можем да свършим. Т.е. можем ли да свършим 3 проекта или 10 проекта, базирано на реални исторически данни. И тогава вече менеджерите или там по-високо поставените хора в бизнес иерархията могат да преценят, че в момента имаме 10 проекта, но капацитета на нашата система е 3. И те трябва да кажат на хората на екипа, кои 3 са най-важни и на база на това екипа работи. Ако екипа успее да ги свърши по-рано, супер, остават още 7, давайте наред. И по този начин, нали, има някаква иерархия на тези решения. Искаме екипите да са автономни, когато става въпрос за бизнес as usual, но ако е критичен проблем, който струва на компанията много пари или нещо друго, със сигурност, нали, автономността се качва едно ниво по-нагоре. Отговаря ли това на въпроса? Голяма степен, да. Добре, какво пропуснах? По-скоро въпросът беше насочен към това дали от автономност самия софтуер вече получава на метрики. Тоест ние имаме данни, които получаваме. Може ли автономността на софтуера да вземе решение и да подаде поне възможност за покачване на приоритет? Да. Автономно, че 59, нали, имаме 59 забавения и в този момент просто софтуера вдига едни флаг и казва, тук нещо се случва. Да. В това да сигнализира със сигурност цялата идея на софтуера, който ние предлагаме, Business Map, идеята е, че той ще ви сигнализира автоматично, без да трябва да правите нищо. Тоест ние не разчитаме на хората сами да видят, а по-скоро им даваме някакъв сигнал. Нали, това е вече според вие как определяте кога искате системата да ви даде сигнал, но тя ще го направи. Няма да вземе решение как да действа, нали, за големите неща. Иначе под формата на автоматизации има нещо, което ние наричаме бизнес правила, които работят на принцип, ако се случи това, направи това, но те пак са определени от вас. Тоест, системата няма своеволно да започне да взима решения вместо вас. И друго нещо, което сега съвсем наскоро разработихме, е Business Map AI Coach, който ние наричаме BAI. Който може да ви каже, понеже този вид метрики не са любимото нещо на всички, някои хора не е тяхното да почнат да разчитат графики, метрики и така нататък. Разбираме го, аз също не съм от тези хора. Този коуч може да ви даде статусът. Как, примерно, може да го опитате, този екип става ли по-бърз и той може да ви каже, да, на база колко блокери, колко бързо излиза нещо от системата, вие ставате по-бързи, по-бавни, имали сте толкова блокери и така нататък, но идеята е, че системата най-вече ви дава данни, за да може да взимате информирани решения. Други въпроси? Да. И със съветите ви относно това да се намери баланс между Чуваме се. Чуваме се. Благодаря за презентацията първо. Въпросът ми е как се намира баланса между това един процес да оптимизира работата на хората и да не ги затруднява всъщност. Да. Когато се преинженира някакъв процес, който се получава. Да. Това е много интересен казус. Нашият CIO Бисер Иванов, който не знам дали е тук, май не е тук днес, но той винаги, когато имаме разговори с клиенти, те искат всичко да бъде автоматизирано. Искам да не си мръдна пръста, ако може всичко системата да прави сама, и той винаги казва, че прекалено много автоматизация също не е хубаво, защото понякога се допускат друг тип грешки изцяло. Но това, което ние винаги казваме, е, че първо са хората, после са процесите и после е всичко останало. Така че трябва да се намери със сигурност баланс, но
винаги хората така водят парада, така да се каже. Автоматизациите са там, за да ви помогнат да елиминирате нуждата от manual задачи. Ще ви дам пример. Имахме наскоро едно друго събитие с MFG, които са наш клиент, и там Ивайло Такев, който движеше така цялата имплементация, разказа как когато са имплементирали в началото продукта, legal екипа се е вдигнал на бунт. Те са казали, не искаме да използваме, това е екстра работа за нас. Много често се случва. Нали, на екипно ниво хората казват, сега какво тук ще използваме този продукт, само ще ни коства екстра работа, екстра време и така нататък. Но в крайна сметка, когато с течение на времето, заради подкрепата от висшия мениджмънт на тази имплементация и заради информираността, понеже всички са информирани, разбират и виждат реално чрез данни и метрики, виждат какви са подобренията, те започват да скачат онборд и в момента всъщност legal екипа в тази компания са най-големите привърженици на софтуера. В началото просто казаха не, това няма да го ползваме, ще ни създаде повече работа. Така че е въпрос на време със сигурност, но това е може би една от най-трудните. Като цяло правенето на промени в всякакъв вид е трудно. Висшия мениджмънт трябва да бъде намесен, трябва да подкрепя, да спонсорира тази промяна и се изисква време най-вече, за да се видят резултатите. Мога ли да дам един пример? Наскоро си говорихме, имаме подкаст, тук седене, с Минко Гечев. Как се каза подкаста? Management Nightmares. С него взели от шеф Манчев. Така, говорихме си с Минко Гечев, който е Product Owner в Google. Определя roadmap за една от най-ключовите им технологии. С него си говорихме стигна разговора по едно време до процеса им за обратна връзка. И той каза, в момента сме на версия, примерно, 12. Тоест, какво искам да кажа тук? За да се постигне този баланс, всъщност този процес, защото този процес тук не е идеален, трябва нон-стоп, трябва да имате процес за оптимизация на процеса и да стигате до 10, 11, 12, 15 версия, докато се чувствате окей, след което следващата версия. Какъв е вашия USP на вашия софтуер? Извинявам се, не чух. Вашият USP, Unique Selling Point на вашия продукт? На бизнес-мап? Да. Чакайте само да си... Това е също доста добър въпрос. Защото конкурирате с global players. Да. Значи, това, което мога да кажа е, че ние залагаме на гъвкавостта на този софтуер и казваме, че това е най-гъвкавия софтуер на пазара. И това, което имаме предвид е, че с BusinessMap конкретно говорим за процеси. Този софтуер се използва за менеджиране на проекти, портфолио от проекти, за стратегически цели и така нататък, но днес говорим за процеси. Всеки процес на всеки екип, като множество екипи работят по множество различни процеси или workflows, които следват различни стъпки. BusinessMap заема така формата на вашата организация и на вашите процеси като ръкавичка и не ви кара да променяте вашия начин на работа, а вместо това ние започваме от там, където сте в момента и градим заедно. И нашия подход се различава с това, че нашата цел е да можете да еволюирате своето решение. Тоест, да знаете как се използва този софтуер и да може да правите промени, без да ви трябва BusinessMap човек, който да имплементира и който да движи самата техническата част, защото става въпрос за user-friendly, интуитивен продукт. Нали, чисто говорейки за процеси. Ще свържем с техния селс. Ще разкажа. Няма ли някаква trial версия да се разцъка? Има със сигурност trial. Вижте сега, аз не исках да идвам тук, за да ви продавам софтуера, за да ви заговорим за процеси. Ако искате да пробвате продукта, със сигурност аз съм първият човек, който ще ви даде трайл, да тествате, ще се срещнем, ще може да пробвате и да видите как работи. Но това, което ние правим винаги е първо да опознаем какъв е корена на проблема. Защото обикновено, като се срещнем с хора за първи път, те ни казват, ами нас ни трябва видимост. На нас ни трябва по-добра комуникация, само че това са решения. Нас ни интересуват корена на проблема и заедно с вас
градим решение, което да таргетира вашата конкретна нужда и ви обучаваме как да менажирате тази платформа, това решение, за да може то да еволюира заедно с вас, защото ние вярваме, че винаги има по-добър начин и няма статичност. Идеята тук е да се движим с идеята за непрекъснато подобрение. Така че да, със сигурност може да изпробвате. Ще се радвам да си поговорим след това, мога да покажа повече детайли как работи и как би изглеждало за вас това решение. Просто други? Някакви? Първи път, втори път. Продадено. И да благодарим още веднъж на Вероника, която се жени с всяка дена. Ако някой още не е сканирал и не се е включил в томболата за билета, има няколко секунди да го направи. Както знаете, терасата е до бара, бара е до терасата, както казва Стефан в Добрев.